После ето тук. Добре. Да, застани на ръба. Аз ще се помъча да... Не, няма го мята, просто пробва. Значи аз първо трябва да дам пълна газ и тогава ти фърлиш. Добре, ти кажи коя да го пусна. Да. Давай да ви. Добре, давай. Чакай. Браво. Що ли ти, бе? Да, ама тримера не му е добре. Много е зле тримера. А моли да завива нагоре на Завивам, ще завивам. Въпрос. Супер, бас якото. Виж как е ти, бе. А дали ще мога глайдва? Без... Ето. Значи центъра на гравитацията е идеален. Виж как е става, бе. Браво. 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 Ще изкъбим батериите нещо. Да. Супер. Значи... Добре се получава. Да. Една идея на дясно трябва тримера, но... Един се. Много добре се държи. Нали? Да. Супер. Значи... Пумпа трябва да ходим на уроци. Как се казваш, между другото? Калуян. Аз съм Георги. Никола. Приятно ми. Момчета. Изключ... Имате ли представа колко време ще лети това човек? Имам 2 батерии. 10 минути. Ма то си има пищалка, по едно време, като ми свърши. Да няма да чуеш. Бая силно пищи. Уж. Ето сега ще чуеш. Това много яко е. Много е добро. Това много яко е. Много е добро, но тук идва проблема с кацането. Само трябва някой друг да ми го лети. Иначе е супер. Така, да го кацна. То трябва леко да глайдне. Да се опитам да го фана в движение. Не, забрави как бе. Няма да ме фира в човешки вид. Така, сега обаче вятър няма. Да, то ако има вятър ще... Ма много добре глайдва. Пумпът ни до сега толкова с полет ни сме правили, бе, човек. Виж, че хубаво си лети. Много добре лети, човек. Супер яко лети. И центъра на гравитацията му е перфектен. Чакайте първо да тествам как се срива, защото да знам къде да чакам на земята. Да. Виж колко високо. Мале. Между другото... Ти виждаш ли го на Да, камера? да. По планови го дават 7000 фута, което е делено на 3. Към 2000 метра би трябвало да може да... 200 метра. Как 200, бе? Преди това от поглед, така. Да. Не, той идеята е, че имаме FPV апаратура, но до сега няма какво да качим. Аз не смея да я кача, защото ще се разбие апаратурата. Много добре глайдва, човек. Център на тежестта е оцелен. Да. Което очевидно е... А сега е без газ. Има малко. Сега Yes! Ще се паркирам лесно.